Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар по актуалната тема за предстоящата ротация, а и разбира се, произтичащи от това проблеми вътре, ако има такива, разбира се, в коалицията Продължаваме промяната Демократична България и тяхното управленско партньорство. Вижте колко внимателно подбирам думите, за да избегна сглобка, некоалиция и други подобни разговорни форми или термини, които определят състоянието на днешната изпълнителна власт в България. Та днес по тези въпроси, включително и темата за Шенген, споразумението между България, Румъния и Австрия и приемането на България по въздух и вода в Шенген пространството, но без ясна перспектива за това кога ще се вдигнат сухопътните бариери пред бизнеса, както българския и румънския, така и австрийския, разбира се, което от своя страна би облекчило и би намалило разходите на същия този бизнес, независимо от коя страна към коя страна. По всичките тези теми ще разговаряме с народния представител от Продължаваме промяната и Демократична България, господин Искрен Митев. Той ще бъде мой събеседник тази вечер, но преди да започнем разговора с него, разбира се, ще подчертая трите, по моя преценка, причини, поради които от една страна съм ви благодарен за подкрепата, която оказвате на Контракоментар, а от друга страна вашата подкрепа е изключително важна. Първо, разбира се, това е подкрепяйки Контракоментар, вие насърчавате качествената информация, която стига до вас директно от източниците. Всяко едно общество трябва да бъде критично само към себе си и особено към тези, които го управляват и от които нашия живот зависи. За да се изпълни това условие, ние имаме нужда от качествена информация. Моя стремеж в Контракоментар, като автор на това предаване, на този видео лайвкаст, е именно това, да изпълня тази основна задача на демокрацията, а именно да коментираме въпроси, които остават в страни от вниманието на всички останали, които се занимават с или участват в публичния разговор в България. И струва ми се, вашата подкрепа доказва, че в известна степен, независимо в каква голяма, средна или удовлетворително голяма, се справям с тази задача. Разбира се, за това ви благодаря. Вашата подкрепа е насочена към повишаването на качеството на съдържанието в Контракоментар. На второ място, но не и по значение, вашата подкрепа гарантира независимостта на канала. От години наред в България обсъждаме политическото влияние в медиите, така наречената шуробаджанащина, непрозрачната реклама, която граничи, а понякога директно минава границата на политическата пропаганда у нас и се превръща в такава, в скрита политическа пропаганда. Те са везесъщи, по мое мнение, и мисля, че не бъркам в своята преценка. При тези условия независимостта е изключително голям кредит или актив по-скоро за всеки един медиен информационен продукт. Вашата подкрепа гарантира точно това. Дава възможност да се информираме като общество свободно, защото по този начин вие гарантирате независимостта на съдържанието в Контракоментар. И на трето място, отново не по значение, просто така ги изреждам, с вашата подкрепа вие гарантирате свободния достъп до качествено съдържание. За разлика от други медийни продукти, Контракоментар е свободен, достъпен онлайн и ще остане такъв именно благодарение на вашата подкрепа. А свободният достъп до изчерпателни, съдържателни разговори с водещи експерти или политици по важните и актуални за обществото ни теми се гарантира именно от вашата подкрепа. Аз съм ви благодарен за тази подкрепа, тъй като в крайна сметка гарантирате изпълняването на тези три условия. Качествена информация, независима информация, условието се изпълнява за критичен поглед върху процесите в обществото ни и, разбира се, свободен достъп до това съдържание. Благодаря ви. Тази подкрепа може да бъде оказана през начините, които съм изброил в описанието към всяко видео, по време на живото излъчване Супер Чат или на запис, ако гледате Супер Тенкс. Освен това съм благодарен и на моите партньори и рекламодатели от Културния център Г8. Това е център, независим център за независимо, отново повтарям се, европейско художествено кино. Намират се на улица Глас 100 номер 8. Това е техния уебсайт. Може да го разгледате ghcinema.com. Може да видите програмата им и да си изберете някои от заглавията, които показва Културния център Г8, филмите, които показва Културния център. И убеден съм в това, няма да съжалявате и ще бъдете посрещнати уютно в някои от киносалоните на Културния център. Това е той. Намира се на улица Глас 100 номер 8 в София. На 19 януари в салоните на Културния център Г8 с музиканта,
ангажиран някога политически, днес журналист Венци Мицов. Ще поговорим за кафана музиката и това, в което тя се превърна днес в България. Често повод както за хвалебствия, така и за критики и използва се не много приятният термин чалга. От кафана музиката до това, което днес познаваме като турбофолк, етнофолк или още по-разговорно казано чалга, но това ще бъде на 19 януари в културния център Г8. Разбира се, анонс и възможност да присъства на живо, билети ще бъдат допълнително, ще оповестя това, когато приключим всички фини настройки на това събитие. Ще се радвам да се видим на живо. Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ, националната, обществената по-скоро, но скоро ще бъде и национална телевизия ВНТ, в Югозападна България, в София и в други градове, сред които включително и в момента е Кърджали. Освен това може да бъде гледан и в мрежата на Netera и Elemental TV за българите по цял свят, но естествената среда на контракоментар ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с моите събеседници и ваши гости. Днес мой гост, мой събеседник, а оттам и ваш гост е народният представител с листата на Продължаваме промяната и Демократична България, господин Искрен Митев. С него ще говорим за сглобката, за ротацията, за некоалицията, за сложния механизъм на властта днес в България и разбира се за актуалната тема за всички нас – Шенген. Ето го и него. Започваме разговора с господин Митев. Здравейте, добър ден! Здравейте, добър ден! Благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Много неща има да обсъдим и се надявам, че времето, което сме предвидели, ще ни стигне. Ако не стигне, винаги можем да продължим разговора, когато и на двама ни това е удобно и възможно. Нека наистина да започнем с, може би, актуалната водеща новина от днес. Ще си позволя дори така кратък цитат, а именно Софийската градска прокуратура отказва да образува наказателно производство по повод записа от партийното събрание на Продължаваме промяната. Сигурен съм, че огромният процент от зрителите на Контракоментар са го слушали. Този запис беше оповестен или публикуван по-скоро включително и от Продължаваме промяната, но по повод на този запис бившия ви партиен съратник Радостин Василев даде пресконференция. Прокуратурата отказва да или прекратява, отказва да образува по-скоро наказателно производство с постановление от наблюдаващия прокурор, в който се казва, че липсват достатъчно данни за извършено престъпление. Обвинението или твърдението на Възраждане, автори на сигнала, е, че сте нарушили партийно, имам предвид, или в записа се съдържат данни за нарушаване на член 103 от Наказателния кодекс, цитирам го, който изпълнявайки, този, който изпълнявайки държавна служба или поръчение пред чуждо правителство или международна организация, умишлено ги води във вреда на републиката, се наказва от 10 до 15 години затвор. Как се отнасяте към тези спекулации, които проистичат в публичното пространство, че изпълняващия длъжността главен прокурор господин Сарафов е изпрал партията Продължаваме промяната, отказвайки да образува наказателно производство? Много странно ми се струва това твърдение, при положение, че нашата заявка беше, че ние още при назначаването на господин Сарафов така ясно заявихме, че не сме доволни с това той да взема тая позиция. Мисля, че ако не ме лъже паметта, нашата група излезе с позиция по темата, че смятаме, че трябва да има друг главен прокурор, така че при положение, че ние не сме така не одобряваме присъствието на господин Сарафов в ролята му на главен прокурор, той да ни изпира или защитава, е странно от една гледна точка. От друга гледна точка, аз не мога да коментирам работа на съда, той би трябвало да е независим, въпреки това. Това е прокуратурата, но имате предвид съдебната система. Да, и съда и прокуратурата, и защо съдебната система, когато имаме някакви съмнения за тяхната работа, това, което ние можем да направим е да предприемем законодателни промени, които да подобрят начинът, по който функционират тези институции, и смятам, че ние го направихме. Така че, първо, щом така е сметнал съда, явно той не намира достатъчно доказателства за може би преувеличените твърдения на партия Възраждане, че нашите коментари и разговори по време на този запис говорят за обвиненията, които биха могли да бъдат повдигнати. С една дума, няма ясни доказателства, че който идея извършва вреда в полза на държавата. Просто се хващам за вашия цитат,
че който иде от хората, които са участвали в този запис, извършва вреда в полза на държавата. Това не е мое, това е твърдение на възраждане в сигнала. Това е твърдение на възраждане в сигнала, че е нарушен член 103 от наказателния кодекс. Добре, самите възраждане ще обжалват. Явно съда не намира достатъчно доказателство за това. Самите възраждане ще обжалват това решение. То не е окончателно. Мисля, че не става дума за съда, за прокуратурата, но така не, че те ще потърсят начин да атакуват по правен път това решение. Както казах, не е окончателно. Това става ясно от самата позиция на възраждане, изразена веднага след новината. Какви са вашите лични очаквания? Смятам, че ще останат безуспешни, както повечето неща, които тази партия предприе. Те дори не успяха да блокират работа на Народното събрание. Казаха, че тяхната енергия не как беше думата? Тяхната енергия е неизчерпаема и те ще пазят паметника на съветската армия, който видяхме, че беше демонтиран, за да бъде реставриран. Така Уви, че аз, не е когато някой целия, 10 пъти... Да, не е целия, но когато някой излъже 10 пъти, смятам, че не трябва да го вземе на сериозно. Хубавото на записа е, че той показа как се, нали, как се случват разговорите в нашата партия, как всеки има право на мнение, какви дебати има. Показа също, че това, което ние знаехме от самото начало и настояхме пред ръководството на Продължаваме промяната, именно Радостин Василев да не бъде част от групата. Истината е, че заради това, че Радостин Василев беше част от Продължаваме промяната, хора, които бяха много стойностни и подкрепяха Продължаваме промяната и познахме от години, които бяха част от листите ни в Плевен, където той стана водач, напуснаха организацията. Така че аз съжалявам изключително много дълбоко и може би ако има една грешка, която сме направили, мога да с чисто сърце да кажа да, сбъркахме, да, не трябваше да постъпваме по този начин и аз лично съм настоял многократно, но явно недостатъчно, е, че той човек не трябваше да бъде част от организацията. И ние го виждаме в момента. Отговаря точно на репликата храни куче да те лае. Ние го прибрахме, той е станал народен представител от Продължаваме промяната и сега излиза и директно човека, който най-много го защитаваше, Кирил Петков. Той го прави някакви лични атаки срещу него, изключително грозни и обидни. Така че това е за мен. Позитивно беше, че изтече този запис. Той разкри кои са предателите в организацията, изчисти от тези хора. Аз съм много доволен, че продължихме без тях напред. А пък за нека съда да си каже мнението, всеки трябва да се носи отговорен за действията. Ако някой с действията си или думите си е нарушил закона, който и да е, той трябва да си понесе отговорност. Ние като хора, като мъже и като, нали, публични личности и хора, които занимават с политика, трябва да носим отговорност за действията си. Трябва да сме готови винаги да всяка грешка в един момент може да се окаже, че ние сме, че трябва да, как, че тя може да носи такива по-тежки последствия, което е част от нашата професия. Да, за отговорността. С това ми се иска да приключим тази част от разговора, пряко свързана с съдържанието на записа, но само ще уточня, става дума за решение на Софийска градска прокуратура, не съдебно решение, поне доколкото аз следя новините, но така или иначе процедурата е правна и вероятно Възраждане атакуват това решение на Софийска градска на по-горна инстанция на прокуратурата. Не става дума за съдебно решение все още, така мисля, доколкото знам. Но именно понеже става дума за политическа отговорност, аз съм, включително мисля, че и публично съм коментирал, не публично, а в различни медийни формати съм коментирал именно съдържанието на записа. Мислите ли, знаете максимата, че нещо влезе ли в интернет, край, то няма, нали, не може да бъде заличено, то остава винаги. Един път в интернет, винаги в интернет. И в този ред на мисли, за мен е необяснимо лекотата, с която участниците в този разговор, най-активните, така пускат твърдения. Пускат твърдения, които вероятно не са ставомерни по решение на Софийска градска прокуратура, наблюдаващия прокурор, но политически укорими. Мислите ли, че нещо можеше да бъде казано по различен начин, така че да не роди фолклор, посолството, службите, съгласувани, началниците на службите и прочее? Все неща, които може би в един формат съюзен между различни държави, ниво на съгласуване и на общи действия, включително и на службите, в някаква степен е обяснимо и допустимо дори, но изговорено по един не съвсем, ще си позволя израза, адекватен начин,
дава широка основа за политически спекулации. Та можеше ли нещо да бъде казано по различен начин, така че да остане разбираемо и неатакуемо в публичното пространство, отчитайки факта, че участниците говорят и дистанционно, не само присъствено, т.е. в интернет, и не знаем какво става от другата страна на звуковия или видеопотока? Вижте, не смятам, че трябва да се изкривяват думите, така че да бъдат изгодни за... Човек трябва да внимава какво приказва и да внимава какво мисли. Защото ако ти си мислиш някакви неща и си опитваш да ги скриеш под лъжливи думи или някакви думи, някакви... по някакъв начин да изкривиш намеренията си с красиви думи, те ще излязат в крайна сметка наяве. Така че който каквото е казал, го е казал по начина, по който е трябвало да го каже, по начина, по който е сметнал за редно, а той разговор продължи много дълго. Знаете, че дори самото оповестяване на записа беше свързано с една изключително голяма лъжа. Радостин Василев каза, че той е записал записа след като си е легнал, за да чуе, нали, какво се е случило, а в последствие, когато записа беше, когато излезе, се видя, че той е записвал от първия момент, се на дума, намерението му първоначалното е било да този запис да бъде направен. Не мисля, че трябва да се парфюм... Имаше в университета, ни учиха една приказка да парфюмираш прасето. Тя много ми харесва. Което... Интересно ми е, в кой факултет е този лав, този израз? В кой факултет? В Стопанския факултет по икономика. Георги Ганев, между другото, който е народен представител сега. Ставаше въпрос да се замазват данните в икономиката. Вижте, всеки е използвал различни методи за убеждаване на групата. Тези думи са казани към членовете на Продължаване промяната, за да бъдат убедени. Както видяхте, имаше много хора, които така реагираха много остро. Даже аз изобщо не взех участие тогава в този разговор, защото бях така... Ми беше много трудно да приема това, което се случва. Но пък ролята на истинския лидер е да преведе групата през неща, за които самата група се смята не готова да постигне. И аз... Връщайки се назад, това, че приехме подкрепата на ГЕРБ да съставим кабинета Денков, виждайки сега резултатите от този кабинет и още до ден днешен, когато хора ми пишат, да, ма вие уж, нали, нямаше да правите коалиция, аз никога не съм приел, че сме правили коалиция с ГЕРБ. За мен това е, както ви казахте от началото, това е един тип взаимоотношение, който не е коалиция. Ние не сме коалиция с ГЕРБ, да, получаваме тяхната подкрепа, защото няма достатъчно. Периодично обаче, включително и Христо Иванов съм го чувал да говори за записване на правила за съществуване на тази, на този сложен управленски механизъм, за да избегна сглобка. Аз би го наричал клопка. Те го наричат сглобка. Нарича се сглобката, много, много така удобно, но то за мен е по-скоро клопка. Кой залага тази клопка? Кой залага клопката? Това е клопка на невъзможността една партия да управлява сама. Вие виждате, че основната причина, поради която ние се съгласихме... Тоест, избирателите. Избирателите заложиха този капан. Това не може да обвиняваме избирателите. Избирателите има ниска избирателна активност заради работа на управляващите, на народните представители, на депутатите, които явно не инвестираме достатъчно време в това да обясняваме на хората колко е важно те да участват в държавата през гласуването. Но изцяло отговорността е на хората, които са ангажирани с политика, но това, което искам да кажа, е, че клопката идва от там, че ние се съгласихме да направим този формат, защото видяхме, че един път избори, втори път избори, трети път избори и следващите четвърти, пети, шести, дори 20 пъти избори, ние виждаме, че ГЕРБ, политическа партия ГЕРБ, СДС, имат 700 000 или там около... В смисъл, те си имат един електорат, който си гласува за тях. Колкото и ние да си мислим, нашия кръг хора, нашите близки, нашите приятели, които не харесват и мразят дори политиците, те политици, които са в Народното събрание, те са си изградили структурите, свършили си работата и те са и 20 000 пъти да има избори, те са си тези хора. И ако ти, нали, имаш един много хубав цитат, ако правиш едно и също нещо 20 пъти, нали, това е най-близкото, най-доброто така, квалификация за глупост. 20 пъти очакваш, да се явяваме на избори. И очакваш различен резултат. Да, очакваш различен резултат. Ами единственият резултат беше, че Продължаване промяната губише електоралната си подкрепа. И ние колкото повече въртим, щяхме да намаляваме по-малко. Сега успяхме с 63 народни представителя,
да излъчим кабинет. Този кабинет кара България в Шенген, за което си говорим. Днеска излезе една статия на такива водещи експерти по икономика, които казаха, че 2023 година е надминала всички очаквания България по ръст на доходите, два пъти над инфлацията. Излезе сега за дефицита 2,2% вместо 7% предвиждани от кабинета на служебния кабинет на Радев. БВП ръста, видяхте какво направихме с общините. И нали, когато накрая теглиш чертата и кажеш, добре, какво постигнах, имаше ли смисъл да влизаме в те? Защото, вижте, ние сме нямали нито един ден на спокойствие в Народното събрание. Ние сме в постоянна войната. Ако не са възраждане, които късат кабели и блъскат хората в Народното събрание и блъскат квестори и правят всичко възможно да не работи. Ако не е Тошко Йорданов, който си мисли, че с трибуната на Народното събрание е продължение, някакъв екстеншън на шоуто на Слави и той може да излиза там и да казва какви ли не думи безнаказано. Всякакви епитети, какви ли не глупости сме чували от този човек. Ако не са БСП с тяхните безкрайни процедури, то са ГЕРБ или ДПС, които правят някакви алтернативни мнозинства и предназначават шефа на здравната каса, зам-председателя. И то всеки ден, всяка секунда мен ми побелява косата и ми окапа косата от напрежението. Там, нали, казвам го не за да се оплаквам, но образно, да. Просто той е някакъв ад. Не си мислете, нали, аз, ако отвънка изглежда, разбирам, че е лесно, фич не е лесно. Разбирам аргумента, че подкрепата при невъзможност се реализира успешно управление, подкрепата към не само към ПП, към всеки политически субект ще спадне. Това ли е реалната причина за нетите? Сега сещам, че това е пък друга новина от днес. Ще стигнем и до Шенген и до механизма и сглобката със сигурност, тъй като това е основният акцент на нашия разговор. Също така приемам, че може да не сте информирани, тъй като наистина буквално новината е от последните часове, нека го кажем така. Видях я. Занемане, да, занемане на лобизъм, да, занемане на лобистката фирма M&M в Съединените щати, като от ръководство на ПП се посочва, че, цитирам, целта на това сътрудничество е да представи положителните страни на България пред политическия елит на Съединените американски щати. Има достатъчно други събития, които навеждат на мисълта, че има какво да се коригира в образа на България с лобистки средства, които в щатите са законни, между другото, подчертавам това, и които не е задължително да са просто неинформираност на американския политически елит за успехите на България, по-скоро може и да са свързани с конкретни провали на успехи или теми, които са критични, включително и за управлението, в което участва Продължаваме промяната, Демократична България и всички останали, като дерогацията, например. Вашия отговор какъв е на този въпрос? Кое наложи наемането на лобистка фирма в щатите, в Съединените щати, законно, повтарям, по американските закони, за да се подобри политическия елит, как се казва, да се представят положителните страни на България пред политическия елит в щатите? Първо, много ме зарадва тая новина, защото някои партии си използваха партийните субсидии да си купят аудита, други си използваха парите за да купят къщи на лидерите си в покрайните на големи градове и там после земята до тези къщи. И аз имам изключително голямо доверие на хората, които управляват финансите на Продължаване промяната. Те се доказали като изключително честни хора. Смятам, че са взели най-доброто решение и съм благодарен, че парите за които са за развитие на нашата организация, отиват за нещо, което помага на цяла България. И образа, граденето на образа на България пред която и да е държава, независимо дали са избрали да го направят в щатите или да го направят пред някоя друга държава, външната политика, както виждаме, е изключително важна част от изцяло, нали, развитието на нашата страна. Виждате как колко много държави ни помогнаха всъщност да обърнем позицията на Австрия и Нидерландия за Шенген. Така че смятам, че тази инвестиция се е струвала и понеже тези пари са предвидени за партията Продължаваме промяната, и аз съм част от тази партия, се радвам, че тези пари са дадени да направят нещо добро за България, вместо примерно да отидат за аудита къщи или партийни събирания, коледни партита и какви ли не други неща се... С торти или без торти коледни партита? Ами аз не бях на това партия и смятам, че беше малко крайно. Добре, но това е трябва ли, личен избор.
Трябва ли да се вземе предвид и публичния имидж на въпросната лобистка компания, тъй като тя е свързана с поне потвърдение на източника, BirdBG сайта, свързана с лобиране в полза на руската банка ВТБ, свързана с лобиране в полза на сенатор, който е обвинен в корупция, американски сенатор уличен в корупция. Тоест, с кого работиш не е без значение, особено в политиката. Това не трябваше ли да бъде отчетено по-внимателно? На Запад бизнеса има такъв термин due diligence. Окей, парите може би са изхарчени законно, както твърдат Продължаваме промяната, нали, в рамките на закона в България и в Щатите, но политическия имидж е нещо, което не винаги е регламентирано с закон и такива малки детайли, дребни на пръв поглед детайли, могат да изиграят лоша шега, като записа, за който говорихме в началото на разговора. Вижте, смятам, че когато е взето това решение, така са разгледани всички варианти. Пак, ако има нещо незаконно или нередно или неморално, това няма да остане без последствия. Не вярвам, че тази фирма, която е наета, по някакъв начин е компрометирана. Лобистските организации законни в чужбина, те взимат участие при най-различни ситуации, в най-различни казуси, така че ако това се използва примерно по някакъв начин, че Продължаваме промяната, вие знаете каква е на Продължаваме промяната, свързана с Русия, изобщо с каква е нашата позиция и за войната, и за руската пропаганда в България, и така нататък, и така нататък, и не смятам, че може изобщо да се говори за каквато и да е приближеност на Продължаваме промяната или така асоцииране на Продължаваме промяната с руската пропаганда или корупция. Буквално 2 месеца и малко ни делят от времето, когато ще трябва да се реализира ротацията. Пак новина от вчера или днес, не по-късно, от днес мисля, че Христо Иванов, ваш партньор, казва, че все още не са започнали преговори по процедурата на ротацията. Онзи запис, който обсъдихме в началото, в него се говори за службите, за чистка в службите се говори, според публичните интерпретации, дори за малко да не осуети, за малко така, разминахме се за малко той да осуети преговорите по съставяне на управленския механизъм в България днес. Службите, реформата в службите е тема, водеща тема на Продължаваме промяната и Демократична България за настоящия парламентарен сезон. Според вас ще има ли нов сблъсък, нов конфликт, ново напрежение между водещите формации ППДБ и ГЕРБ, а и ДПС, които също са незаобиколим, струва ми се, фактор в законотворческия и управленския процес днес в България? Ще има ли напрежение по тази тема, службите? Смятам, че тепърво предстоят напрежение по всеки теми. Вие виждате, че всъщност това, че постоянно има конфликти в управлението. Първо, то показва две неща. Първо, показва, че няма коалиция. Следно, няма стабилна коалиция и договореност, което трябва да е най-големият показател и за хората, които се чувстват по някакъв начин, че ние сме направили коалиция с ГЕРБ, да им покаже, че ние не сме направили коалиция. Не. На първо място. И на второ място, това гарантира, че ще се взимат решения, които са, така да кажа, еднакво лоши или еднакво добри за всички. Че няма да има някой, да каже, примерно Продължаваме промяната, решава, че на всяка цена Радостин Василев ще е част от Продължаваме промяната и няма да има никаква съпротива за това, или съпротивата няма да бъде взета под внимание. Когато сега ще имам големите сблъсъци в назначенията на тези 30 регулатора, които предстоят, защото знаете, че регулаторите, там мандатността е по-дълга и по-конкретна от тая на Народното събрание. Тези имат много голямо участие. Видяхте какво се случи с новата антикорупционна комисия, въпреки че ние реформирахме, понеже за старите хора там. Днеска излезе една новина в Капитал, че тя не се справя по най-добрия начин. Така че тепърво предстоят тези реформи, това тепърво ще създава конфликти. Естествено, че хората, които са си подредили по някакъв начин държавата, няма да бъдат доволни от това, че трябва да се случат промени в тези регулатори и в самите назначения по високите етажи на властта, които ще търсят отговорност после на политиците. Така че да,
Разбира се, че има конфликти. Да, нас не ни притесняват тези конфликти. Те са част от взаимодействието и от самото начало. Относно какво ще стане при ротацията. Излязаха така, почва да излизат критики към нас, че едва ли не се чува от ГЕРБ, че ще бъде преоценена работа на министрите при ротацията и едва ли не ще бъдат заменени различни министри. Ами, това не е някаква новина, която излиза от ГЕРБ или някакво желание, да, което това беше и от което е от ваши ГЕРБ. колеги потвърдено днес в Да, сутрешните Елена блокове. Борисова също сподели, това е нещо, което ние сме коментирали многократно, че всъщност, когато дойде ротацията, ще се направи оценка на работа на всички министри. Има министри, министерства, които самата дейност, която случва там, по някой път така показва противоречиви. А кои Дава според вас, противоречива информация. Да, кои министри според вас се справят добре с своите задължения? Без да... Аз, моята работа най-много е свързана с Министерството на финансите и виждам, понеже това ми е темата, икономика и финанси, и виждам, че Министерството на финансите си върши много добре работата. Бюджета, Тоест, по бюджета. В личен план ще настоявате Василев да остане след ротацията. Ами да, и администрацията, която е там, то не е само министъра. Важно е образно кои са говоря, министрите. Да, образно говоря, да. Да. Той е министъра, политическия му кабинет и нали, надолу, да. А други кои? А други това, кои според вас се справят и да, и заслужават положителна оценка за тези първите колко месеца станаха на ротацията? 9 месеца. Министърът на иновациите успя да привлече рекорден брой инвестиции тая година. Знаем, че тя идва от сектора, който е така от Junior Achievement, тя е свързана с предприемачеството. Милена Стойчева, смятам, че тя свърши прекрасно работата. Министъра на економиката също виждам, че инициативите, които направиха Министерството на економиката, бяха много успешни. Министъра на регионалното развитие Андрей Цеков, видяхме, че така лично аз като представител на 26-ти МИР София област успях с през граждански организации, срещи с министрите, с министъра на финансите и министъра на регионалното развитие да организирам и да подпомогна процеса по създаването на по финансирането на пътя София Самоков и Самоков Ихтиман, също и на пътя към Божурище, също така и проекти, които са свързани с община Златица. Така че виждам, че инфраструктурните проекти, които зависят от МРРБ, кавалят с много добри скорости и аз съм много доволен от работа на това са министерства, с които най-много съм си взаимодействал. Регионалния, финансовия, економическия, иновациите, това са министерства, които според вас се справят. Спори да, се също така около... външния министър, без да имам някакви пак, понеже съм външна комисия. За него ще поговорим, за нея всъщност, за госпожа да. Габриел, ще поговорим, когато стигнем до въпроса с ротациите, с Шенген. Но това са министерства, които вие изброихте, които според вас се справят добре, но се спори около транспортния министър, вътрешния министър, министър на отбраната. Там има ли, както казват на английски, room of improvement? Има ли възможност за подобряване на дейността на тези министерства според вас? Лично за министъра на отбраната смятам, че той понесе изключително голям товар. И смятам, че се справи изключително добре също и хората от неговата администрация. Тук е много важно според мен да се отбележи, че това да бъдеш министър е изключително предизвикателна задача. И всеки един министър, независимо от това е моята оценка, тя основно е базирана на моите взаимодействия. Аз не съм имал щастието да си взаимодействам на всички министри, понеже не ми е в... Нали, не мога да се разпростра толкова много. Но тези, с които съм работил, са показали професионализъм и смятам, че е много трудно да се намери професионалист, който е, да е готов да поеме обществения натиск на това да управлява едно министерство. No. Смятам, че това е изключително предизвикателна задача и поздравявам всички министри, независимо дали те ще продължат след ротацията или не. Смятам, че това е голямо геройство и аз съм благодарен като гражданин и като народен представител на тези хора, че са зарязали всичко, с което са занимавали и са се захванали с работа да бъдат министри и им благодаря. Така че навсякъде винаги може да е по-добро. Колкото повече, толкова повече. Мечопух, да. Винаги мечопух. Може, да, винаги човек може да направи една лицеви опора повече
или да оправи още нещо, или да свърши още малко работа. В Говорим крайна за. сметка трябва да ги мерим спрямо предишните. Смятам, че трябва да се мери Министерство на иновациите примерно спрямо предния път. И смятам, Говорим че се справя добре. За оценката на работата на изпълнителната власт. Очевидно е, че това е във връзка с въпроса с лобирането. Пак повтарям, в рамките на закона. Може би един кратък отговор на това. Вие сте народен представител. Имате с ваши колеги възможност да имате законодателна инициатива. Не е ли време вече да помислим в България да се регламентира лобизма, така че да няма спорове около тази процедура? При лобизма същественото е прозрачността. Знае се коя компания или кой лобист, каква услуга е извършил. В щатите, ако ги дадем за пример, има такива сайтове, в които можеш да провериш включително и кой е спонсорирал дадени законопроекти. Аз съм си правил труда да изследвам големи компании. Много любопитно е Coca-Cola, например, какви законопроекти са спонсорирали и други подобни. Та не е ли време, именно като народен представител в България, да се помисли в парламента и за регламентиране, законово регламентиране на лобистката дейност у нас, за да избегнем в крайна сметка всички политически спекулации, тъй като имам и още един въпрос след това по тази тема. Често се допускат грешки. Крайно време е да се изсветли. Защото лобизма съществува. Лобизма съществува и това, че конкретни фирми си позволяват да финансират политически кампании пряко или косвено и след това да очакват, понеже това се случва на тъмно в момента, нали, когато излязат отчетите на организациите, колко са похарчили за кампаниите си, когато нали, един билборд струва около 10 000 лева, примерно. За един месец. Да се сложи снимката на някой. По време на предизборна кампания. Видиш, да, когато видиш, примерно, че някоя партия има в страната 300 билборда и накрая на отчета се вижда, че те са изхарчили 50 000 лева за кампанията си, еми това е смешно. Това не е ли случая с тази компания на господин Тренчев, как се казваше точно, забравих в момента името и даренията, които бяха абсолютно еднакви по сума, 20 000, 20 000, Nexo ли, как беше точно, сеща се за коя компания става дума. Не, това бяха дарения, които са направени към организация. Аз говоря за друго, говоря за когато отиде един политик... Да, да, дарения, но през заплатите дарения през заплатите на служителите. Не, за друго говоря. Говоря за примерно, вие отивате при една компания и вместо тя да ви дари пари по сметката и те да са публични, тя дава пари на маркетингова агенция да ви направи билбордите. И тези пари никога не остават отчетни и взаимоотношенията ви с една дума, вашите взаимоотношения с тази фирма и след това те са нерегламентирани и никой не може да каже дали те няма да по някакъв начин да искат от вас вие да лобирате за тях за конкретно законодателство. Ние виждаме лобиране в Народното събрание на всякакви, при всякакви закони. То се вижда при гласуванията, примерно когато гласуваме акцизи за цигарите. Примерно изведнъж се вижда, че има една група хора, които са против това. Или когато виждаме, сега искахме да изсветлим сектора, ресторантьорския сектор, като им върнем данъка да е 20% и като направим да се плаща с посттерминали и като направим данък бакшиш, за да не могат да укриват обороти, защото преди, когато влезе данъчна проверка в един ресторант и те не са ви издали бележка за обяда, с една дума това е незаконна, те са извършили незаконна търговия, те казват, ами това е бакшиш, и вътре има 100 000 лева в касата. Нали, за да по-кратко ще кажа така, лобизма се вижда най-ясно, когато има конкретни гласувания за промени в конкретни сектори. Крайно време е да бъде изсветлен, за да се виждат тези зависимости, да бъдат публични. Когато Coca-Cola дари, примерно, или една компания, която дари на конкретна политическа организация, да бъде ясно тази политическа организация, че по някакъв начин има взаимоотношение с тази компания. Защото в момента има такива взаимоотношения и те са скрити и това е нередното. Лобизма е законен в много държави по света. Даже смятам, че в момента се изготвя такъв закон и смятам, че е редно у нас, да има такъв закон. У нас. Да. У нас се изготвя. Той мисля, че е част от, ако не се лъжа, той е част от промените по плана за възстановяване, но просто искам да влизам в момента. За бакшишите не искам да говорим, тъй като мисля, че темата вече е затворена и приключила.
поне доколкото аз съм следил разговорите по тази тема и действията политическите, но това все пак е начин на тези, които работят на доста ниска заплата, а и в държавите, в които съм бил и е регламентиран бакшиша, типс, така наречените, нали? Това наистина е начин и на сервитьора, на човек, който обслужва клиентите, да се постарае, за да спечели тяхното благоразположение и така нататък. Така че това може би не беше толкова сериозно обмислен ход и не беше достатъчно добре обяснен, но това е, както казах, затворена тема. За грешката, за мен на този етап затворена. Грешката, за която искам да ви попитаме, преди години имаше случай с тогавашния премиер Станишев, който беше сключил договор за реклама на България отново с австрийския лобист Петър Хохегер за 1,5 млн. евро. Въпросният Хохегер после беше осъден, в последствие беше осъден от собственото си правителство в своята страна, нали, в Австрия. Въпросът е, не е ли повторена същата тази грешка и защо, ако се повтарят такива грешки, защо се повтарят стари вече грешки, през които сме минали като общество, обсъждали сме ги, минали са фазата на медийните скандали, на сензацията, на недомлъвките и на конспиративните теории, подозренията в корупция и какво ли не. Не могат ли да бъдат избягвани такива грешки? Какво визирате тази за американската фирма? Да, за лобистката, да, в началото говорихме за нея. Ако тази фирма е осъдена от американска държава, нека тогава да говорим за това. Ако, okay, ако не бъде осъдена и е... Да, разбирам. Смятам, че имиджа на България трябва да бъде подпомаган по всякакъв начин. Която и да е организация, в която се старае да подобри имиджа, да, на България. Да, не става дума за 1,5 млн. за 100 хиляди долара, но все пак не е малко. Да, и пак да кажа, това са средства, които са отделени от политическа организация. Това, нали... Според вас, да, казахте го вече. Не, казвам, ако има нещо нередно и се случи нещо нередно, да, разбира се, тогава даже трябва да се влезе в детайли, да се види кой е взел това решение, защо се избрал тази фирма и така нататък. И той човек, който го е направил това, да си понесе отговорност. Нали, до момента, в който няма никакъв такъв казус, няма... Това според мен е взето като да добра видим практика. Смятам, че ако се направи едно проучване и в други държави, ще се види, че това едва ли е някаква изключително новаторска идея, която се случва за първи път при нас. Сигурен съм, че се е случвало и друг път и в други държави. Да видим, искрено се надявам, че няма да има основания за правен разговор от тук нататък, но в България нищо няма да ме изненада. Друг важен въпрос за бизнеса, буквално за бизнеса в България, а оттам и за българските граждани, разбира се, това е присъединяването към Шенген на този етап по въздух и вода. Но това не включва реките, доколкото аз разбрах. Тоест, важното решение, което очакваме, това е перспективата да бъдат вдигнати сухопътните граници. Без съгласието на представителя на Австрия в съвета на Европейския съвет, в съвета на Европейския съюз, пълното присъединяване на България и Румъния към тази зона практически е невъзможно. Аз вярвам, че с Нидерландия нещата са на по-добро ниво, независимо от това, че парламентарното решение, тяхното на практика не е кой знае колко категорично и обвързващо, и след смяната на правителството, сегашното, което служебно да го наречем ни в Нидерландия, нямаме пълна гаранция, че тя ще гласува, нидерландския представител в Европейския съвет ще гласува в полза на България, но Австрия в момента е същественият проблем. Виена продължава да държи София и Букурещ в неизвестност. Аз цитирах в някои от предходните предавания публикация в Твитър на канцлера Нехамер, който казва, че тепърва предстои този път пред България и Румъния и че Австрия ще настоява на това, на което винаги настоявала, за прекратяване на безконтролната миграция в Европейския съюз. В този смисъл, не трябваше ли като мнозинство в парламента да поискате изслушване и на премиера, и на външния министър, преди опозицията в лицето на БСП да си пише точки с искането те да говорят в Народното събрание и да, нали, да разговарят по тази тема в Народното събрание, да имат инициативата в парламента по тази тема? Да. Трябваше. Като говорим за Шенген, ако говорим какво трябва да се случи преди да е окончателно решението вече и да е прието от съвета, смятам, че трябваше да бъдем прияти по сухопътните ни граници в
пълния му спектър на, нали, във всички. По суша, по вода и по въздух. След като вече, въпреки усилията, които направихме, както знаете, 13 години по тая тема, общото няма никакъв напредък. Може би единственото, което се случва позитивно е... Следяхме нивото, на което е боядиса на една колиба там по границата. Това го помним всички, наистина. Да, но освен говорим това, в момента 2018 за 23-та година, година. Говорим и 24-та, слушам. Да, 2018 година България и Румъния стават част от Шенгенската информационна система. И оттам нататък няма никакъв прогрес по тая тема. И изведнъж идва кабинета Денков. За 6 месеца имаше доклад на външна комисия, който каза, че имало само от външно министерство имало около 500 срещи по темата. Освен това имаше изключително много срещи на министър-председателя. Спомня си, че ръководството на продължение на промяната и във всички международни форуми, в които сме участвали, даже и аз, когато аз съм част от една организация за сигурност и сътрудничество с австрийските представители там, младежката организация на младите парламентаристи, винаги, когато сме били пращани някъде по мисии, това е било основна тема. Така че знам за обема от работа, който се свърши и в крайна сметка резултат, който се постигна. Ние сме пълноправни член на Шенген и е въпрос на процедура. Все още не сме. Да влезем пълноправен, смисъл от трети, от март месец ще станем пълноправен член, като е въпрос на процедура да имаме пълния обем от права, но сме, нали, ние сме част от Шенген. И сега да, тук за мен какво е важно да се каже. Слушай. Когато гледаме анекса, вече при тези условия, ако говорим за преди, да, смятам, че не е напълно справедливо, че не ни приемат напълно. И смятам, че ако се беше положил повече усилия през годините, може би отдавна щяхме да сме станали част от Шенген. Обаче тук е важно да говорим за в момента какво може да се направи. Имаме анекс с 5 точки. За мен, това е, аз като говорите економист, за споразумението между България, Австрия и Румъния. За него ли говорите? Точно така. Споразумението, първо да отчетем, че Нидерландия маха ветото си благодарение на напредъка в законодателството от гледна точка на върховенство на правото. Знаете, че България стана първо 142 държави, оценена от American Bar Association за напредък на правото, на върховенство на правото, с което пада и ветото на Нидерландия и остава ветото на Австрия. Какъв е проблема на Австрия? Проблема на Австрия е, че според нея България не си спазва задълженията по Дъблинското споразумение номер 3 от 2013 година, което е подписано, което казва така. Когато гледаме Дъблинското споразумение, е важно да гледаме, може би, най-важният член, член номер 13, който казва така. Когато един нелегален мигрант влезе в Европа, държавата, през която той влезе, става отговорна за неговото, за него, като тя трябва да го приюти. Нали, не е простичко казано, и тя трябва да носи отговорност за този човек. И другото, което казва алинея номер 2 от член 13, казва следното. Ако не може да се установи в рамките на 5 месеца след пребиваването му този човек откъде е влязал, той става отговорност на държавата, в която пребивава. С една дума, ако през България влязат незаконно, да кажем, 1000 мигранти, но не бъдат хванати на българската граница, те отидат в Австрия, нали, установят се там по някакъв начин, или австрийците ги заловят, но не могат да докажат, че са влезли от България, 5 месеца след като са заловени, ако няма преки и косвени доказателства, те стават отговорност на Австрия. И сега, понеже България е външна граница, нормално е, нали, държавите, през които могат да влязат, да влизат мигрантите, те са, примерно в Австрия директно няма как да влязат мигрантите, те трябва да влязат от някои от другите държави. И тук големият проблем е дали България си спазва задълженията по Дъблинското споразумение. Истината е, както се зачетах малко повече по темата, истината е, че много от държавите, които стават всъщност, през които влизат мигранти, примерно Италия, Испания, Гърция, не спазват Дъблинското споразумение по най-добрия начин, защото дори да се установи, че някой е влязъл през Гърция, примерно гърците казват, ами ние нямаме капацитет да ги приемем всички и така нататък, и така нататък, и така нататък. Да. Сега, това беше важно да се уточни, че всъщност ние не приемем никакви нови условия. Ние, това, което виждам аз в този документ, е, че по-скоро се прави една допълнително потвърждение, че България ще си спазва ангажиментите по Дъблинското споразумение да залавя и да не допуска нелегални мигранти, или когато те влязат вече в България, България да носи отговорност за тях. Това е първото. Второто, което виждам аз в този анекс, е, че България, Австрия и Румъния карат Европейската комисия да се ангажира
с това, че ще инвестира значителни средства в подобряване на, в закупуване на техника за подобряване на качеството на услугата на българо-турската граница. Което за мен всъщност е много важно, защото вижте, правителството на продължение на промяната има вече много голям опит с справянето с мигрантска вълна. Вие знаете какво случи с когато започна войната в Украина. Тогава ние точно започнахме да... Тогава ние бяхме на власт. Знаете колко хора, колко... мисля, че те бяха стотици хиляди бежанци, които се насочиха към България. 40 хиляди от тези хора в момента, украинци, 40 хиляди украинци в момента са установени и работят в България. При положение, че ние сме държавата, която има най-застаряващо население, нали, ние сме така, имаме изключително голяма демографска криза, смятам, че трябва да имаме по-прогресивна, така и по-иновативна политика, свързана с настаняването и интегрирането на хора. Особено когато са, нали, близки до нашата националност. Да, това всъщност вие обсъждате условията по споразумението тристранното, България, Австрия, Румъния, но оценката на БАР, на Американската асоциация на юристите, на адвокатите, със сигурност не е маловажна. Самата, нали, БАР, не, тя е American Bar Association, тя не е БАР, тя е американска АБА, ABA. Самата организация е основана през 1878 година. Тоест, можем да предположим, че те не си пишат просто така празни оценки, без да обмислят внимателно своите становища, публични изявления. Но ако се върнем на тристранния споразумението, тристранното, не можеше ли, според вас, нямаше ли да бъде по-подходящ ход, ако то беше минало през извънредно заседание, например, на парламента, на Българското народно събрание, преди да се подпише тази декларация, тъй като основните атаки срещу нея са доколко са целесъобразни тези условия, които България е приела да изпълни, и има и произтичащи от това въпроси, но първо, не можеш ли наистина да мине през парламента, извънредно заседание на Народното събрание, да се обсъди това нещо, премиера Денков, външния министър госпожа Габриел да информират народните представители за своите намерения, за да се избегне възможността от политически спекулации постфактум? Да, много добра идея. Смятам, че може би трябваше да се направи по този начин. Уви, не съм в парламента, за да я дам обаче. Доста често това, което ми прави впечатление, е, че особено напоследък ние видяхме, че се връща много от решенията, които преди са се взимали просто ей така, и изпълнителната власт ги е взимала. Виждаме, че много от тези решения, дори включително решения за помощ за Украина, най-различни видяхме тази година в Народното събрание, се връщат в Народното събрание, за да бъдат одобрени от Народното събрание. Така че не мога да опоникна, значи не мога да обвиня кабинета Денков, че той пренебрегва думата на Народното събрание или възможността на опозиция да каже нещо по въпроса. Смятам, че понеже тези преговори се случваха много интензивно в последните дни на годината, вие видяхте, че буквално до последно се правиха преговори и се настояваше, и смятам, че това е попречило да се случи, тази среща в събрание. Освен това, смятам, че е имало много голям натиск върху Австрия. Ако трябва така, виждайки излезе тази и разговаряйки тема с народни представители в Австрия, знам, че едно от това решение е било много трудно за тях. Защото говори при тях се предстоят избори, една от критичните им точки е миграционната политика. Така че да знаете, нека, че това... Нека, нали... нека това да го обсъдим. Това е важна тема, струва ми се. Наистина се говори за политически натиск от страна на САЩ, на Америка и върху Австрия, но и взаимодействие на американската политика или политически естаблишмент с България по тази тема. Вероятно и в Румъния нещата не са по-различни. Как си обяснявате този интерес на щатите към разширяването на еврозоната и на Шенген пространството, прощавайте, и влизането конкретно на България и Румъния, така че се говори в публичното пространство за американски натиск в Австрия? Не мога да съм сигурен, че това е вярно. По-скоро за мен натиска в Австрия е бил от обществото, от австрийците, и това, което виждам от опозицията, австрийската опозиция, която набира сила и сега се готви за следващите избори. От друга страна, пак казвам, това се разглежда като една несправедливост
спрямо взаимоотношенията между европейски държави. Това, че Австрия и Нидерландия налагат вето върху един процес, за който ние сме одобрени от преди години. Да. Ние сме последните две държави, след единствената държава, която остава да не е членка на Шенген, е Кипър. Смятам, че когато Нидерландия отхвърли ветото си, целият натиск върху от всички европейски лидери падна върху Австрия, защото тя трябва да даде някакво основание за това вето, което така налага. Освен това се радвам, че вие знаете, Румъния имаше доста по-остра позиция и беше много, понеже всъщност най-проблемната граница, за която се оказва всъщност, е границата България-Турция. Така че румънците не са точно в същата позиция, в която са българите, и смятам, че беше доста добре за нас, че не бяхме отделени от Румъния, защото това щеше да е много страшно според мен, ако бяхме отделени от Румъния и те бяха влезли, а ние да не влезем, примерно, или на нас да не се поставят допълнителни условия, като анекса, който видяхме. Но пак казвам, за мен това е проблем, който ние трябва да решим, или трябва да го решим сами този проблем. В смисъл, проблема с миграцията и това, че имаме външна граница на Европейския съюз и това, че има такъв голям наплив от мигранти по всички наши гранични региони, защото аз знам, за този проблем не е само на българо-турската граница, този проблем е на българо-сръбската граница. Това също се случва в Годеч. Ако говорите с гражданите, с хората, които живеят в Годеч, те ще ви кажат, че там е много страшно също. И този проблем, се радвам, че той е общ за Европейския съюз и Европейската комисия ще отдели средства да помогне на България. Също така ще има взаимодействие с служители на Frontex. Знаете, три пъти ще се увеличи броя на служителите на Frontex. Така че радвам се, че ние сме в поставени пред ситуация, в която трябва да разрешим този проблем. Те първа миграцията, вие знаете, че това ще е един от проблемите на бъдещето, ще бъде миграцията заради климатичните промени. Така че способността на една държава да защитава границите си и съответно да води миграционни политики, смятам, че това ще е в наша полза дългосрочно. И се радвам, че има средства заделени за България, за българските граници. Да. Защото алтернативата, не съм сигурен дали алтернативата, приемайки България като част от Шенген в пълния обем, без допълнителни средства за инвестиране в нашата сигурност и външни граници, щеше да е по-добре дългосрочно за България. И аз искам да станем, да може да ходят българските граждани до Гърция, без да се редят на опашки лятото. Сега поне ще е постижимо това на летищата и морските граници за по-скоро за товарите. Да. Със сигурност критичният поглед върху споразумението тристранното, България, Австрия, Румъния, е насочено към това дали всъщност то е необходимо и дали то е в съответствие с правилата, да го кажем така, в Европейския съюз, тъй като договореностите по шенгенското пространство не предвиждат подобни условия, които Австрия ни поставя. От една страна. От друга страна, румънският подход спрямо Австрия със сигурност очевидно е по-различен от България. Ако останем малко на точно това, условията за Шенген, договореностите за Шенген, правилата за Шенген не предполагат България да склони, за Румъния не говорим в момента, те решават за себе си, да склони да изпълнява условия на Австрия, които просто ги няма по договора за Шенген. На това какъв отговор ще дадете? В анекса, който аз виждам, няма никакви допълнителни условия на България. Е, как да няма? Увеличаване на контингента на Frontex, условията за бежанците, те са по Дъблинското споразумение, но то не е част от Шенген. Шенген предполага друга рамка, по която България или отговаря, или не отговаря, и Европейската комисия нееднократно, а и Европейския парламент нееднократно са потвърждавали това, че България и Румъния са изпълнили тези условия. Тоест Австрия поставя, благодарение на вътрешно-политическите си проблеми и напрежение, поставя пред България и Румъния условия, които ги няма нито по Шенгенския договор, нито по Дъблинското споразумение. И ние подписваме и приемаме. И може би парламентарен разговор би
ако беше такава процедура предприятата ни през парламента да премине това извънредно събрание и така нататък, може би би дала отговор на този въпрос, а и би повлияла върху начина, по който България отстоява своите интереси пред Австрия. В крайна сметка, техните вътрешни проблеми не са наши проблеми. Техните проблеми с Шенген не са наши проблеми, а са страните, с които Австрия говори, граничи и са шенгенски държави. В този смисъл задавам своя въпрос. Това, което аз виждам, сега пак приглеждам споразумението, е, че те са по-скоро ангажименти, които се насочват към подкрепа на България, отколкото заявки за... Ние отговаряме на изискването на Австрия подобряване за... Казва се подобряване, подпомагане на България и те по-скоро според мен, по начина по който аз ги чета, това са по-скоро ангажимент, който Австрия изисква от Европейската комисия да помогне на България да подобри процесите тук и като последната точка е заявката, че те се ангажират да направят. Но те не са по договора за шенгенското пространство. Съгласявам се с това, което казвате, че може би това е малко превишаване по някакъв начин на тяхните права. Но уви, ние сме приели да разговорни израза да играем по тази, по австрийската свирка да играем. Уви. Не, по-скоро аз го разглеждам по друг начин. И казвам така, каква е алтернативата на нашето решение да се съгласим с този анекс. И пак казвам, и се връщам към позицията на Румъния. Румъния са държавата, която изключително остро всеки път реагираше, бойкот на всички фирми на Австрия и така нататък, едва ли не бойкот на границата. Щом Румъния е склонна да приеме това, аз го гледам така, ние сме заедно с Румъния, щом Румъния е склонна да приеме тези условия, за да тръгне този процес в позитивна посока всъщност за България и Румъния, защото ние може да си говорим каквото искаме и тук и мен ме съветват разни хора, давайте по-твърдо, тропнете по масата, ние може всякакви, да имаме всякакви желания и настроения, в крайна сметка Австрия може да наложи вето и да си налага вето и без причина. Да. Всъщност механизма, по който се взима решение на базата на това, че всички държави трябва да подкрепят, ние имаме два избора, или да се инатим и да блокираме и да поставяме ние условия, или да водим ефективна дипломация и в крайна сметка да признаем и за пред себе си, че тези неща, които са предложени в анекса, те са в полза на България. Аз не виждам нито едно нещо от тези предложения, което да е в ущърб и нас да ни кара да правим каквото и да е. Разбирам. Всъщност, австрийците искат България да стане по-ефективна в работата си по укрепване на собствените си граници, граници на Европа. По-добре от това. Но от друга страна, да имаш женати да е добър. Да иска да си по-добър човек. От друга страна, Европейската комисия и Европейския парламент нееднократно са потвърдили, че България, изваждам Румъния пред скоби, отговаря, изпълнила условията по договора за Шенген, т.е. годна е, пригодна е за членство в Шенген. И тук ще ви върна отново към думите на канцлера Нехамер, за да затворим и шенгенската тема. От 31 декември, преди 5 дни, в края на миналата година, казва, буквално го цитирам дословно, все още има дълъг път, докато двете страни се присъединят напълно към Шенген. Това е препратка към решението, което евентуално би било гласувано около 31 март. По-нататък цитирам, Европа трябва да се защити ефективно срещу неконтролираната миграция. Ние ще продължим да настояваме за това. Нехамер, канцлер на Австрия. Тук по казуса за нелегалните бежанци, аз съм абсолютно с вас. Те не минават по Балканския път. Нееднократно всевъзможни международни експерти са потвърдили това. Тоест, ние нямаме какво да се защитаваме пред Австрия. Особено в контекста на това, че условията им наистина не са нито по шенгенското споразумение, не са по шенгенското, те са може би по дъблинското споразумение, но то не е част от стратегията и правилата за членство в Шенген. Как си обяснявате тези думи на Нехамер? Все още има дълъг път България и Румъния, докато се присъединят напълно към Шенген, т.е. и по земя, за бизнеса бариерите да бъдат вдигнати, а и за туризма. Това ми казва само едно, че има още много работа. Още много работа и трябва да насочим усилията си към настояване пред Европейската комисия и пред останалите европейски държави да оказат натиск върху Австрия. Освен да подпомогнат, освен натиск към
наш вътрешен ние да направим така, че да отговорим и да преизпълним. Даже за мен това са някакви минимални санитарни условия. Надявам се България да е пример за как се пази границите. Видяхте, една от нашите теми в предното народно събрание беше златната граница и там най-големият пункт в Европа, който се оказа, че е така взет от мафията и така, капитан Андреево. Смятам, че той е някакси повсеместен, така всички българи знаят, че могат границите им да бъдат в по-добро състояние, граничния контрол, работа на граничарите. Така че за мен това е по-голямата победа. Разбира. Ние да имаме, нали, ние да сме, да се установим като, дори ако трябва, като лидер в Европа, защото влизайки просто в Шенген, това създава нов тип проблеми. Добре. Нали? Накратко, вие сте оптимист за 31 март. За 31 март, за дали ще... Решение, с което да бъде вдигната и сухопътната гранична бариера. Тоест, България и Румъния да бъдат изцяло приети в Шенген пространството. Оптимист сте за тази перспектива. Ами, по-скоро се надявам, че ще предприемем необходимите мерки. Не искам това да го някакси да си... Какви са те? Някой да Какви си мисли, мерки? Че това какво ще се случи липсваше? Без... Това е интересен въпрос. Ами, какво липсваше до сега? Какво трябва да се направи, за да убедим австрийците? Ако ние сме приели техните условия извън Шенгенския договор, ако да, те да речем са изгодни и за нас, тъй като ще се засили граничния контрол. С това съм окей, с това твърдение, нямам проблем. Но какво още трябва да направим дипломатически и политически? Според мен трябва да се изиска, че това е финалния, че няма когато изпълним тези условия да се появят нови условия. Трябва да има някаква гаранция, която дори ако трябва да се преразгледат по някакъв начин по който се взимат решения. Защото и това, не може една държава безкрайно да блокира процеса на други държави. Нали? Те, австрийците могат, ние може да изпълним тези условия за 3 месеца и австрийците да кажат, ами съжаляваме, обаче ние имаме още 28 хиляди условия. Условия, нали? Да. Трябва да има някакъв тип... Това, което казахте, сте абсолютно прав. В крайна сметка, ние трябва да се възползваме от средствата, които Европейската комисия ще инвестира в България, за да подобрим нашите процеси тук. От друга страна, не може изцяло да сме съпричастни към вътрешно-политическите процеси на Австрия и те да спират това, че те ще имат избори. Не би избори, трябвало че... изобщо да ни интересуват, струва ми се. Чисто... Да, ние трябва да гледаме в крайна сметка интересите на българите и това трябва да е на първо място. Така че ако трябва да се спазят някакви стъпки, смятам, че първо е редно да се гарантира, че това са последните условия, да има измерими критерии. Какво означава изпълнение на тези условия? Защото в момента по начина, по който са разписани, за мен са малко, могат да бъдат поставени под въпрос. Какво означава подобряване на качеството? Колко подобряване? 5%, 20%, 250%? Да, с какви нали, показатели да се измерва успеха, критерии, да. Да, и които да бъдат заложени и да стане ясно с такава, примерно да се каже, има средните измерими критерии, когато те бъдат изпълнени, в рамките на 3 месеца България става част и това вече да не бъде, нали, падат и сухопътните граници и това да не бъде гласувано. Смятам, че това е дълга, тежка дипломатическа процедура. Мисля, че е крайно време да се включат други институции, вместо да не пречат, както се чу скоро, че може би трябва и президента, който вече ролята му се сведе до рязане на ленти. След промените в Конституцията. Смятам, че вече ще има повече свободно време вместо да се за мисли да как се... да се прави партия, за да участва се... в този процес. За да се присъединя към вашата шега, президента според мен трябва да смени и флага на рожен, тъй като доколкото разбирам от новините се е прокъсал доста от атмосферното влияние и въздействие. Но без да съм 100% сигурен в това доколко е реалистична хронологията да бъде спазена, това най-вероятно ще е от правомощията на новия външен министър, който, доколкото аз знам от идеята за ротацията, ще бъде сегашния премиер господин Денков, а на негово място ще бъде Габриел. Но сигурно ли е, че госпожа Габриел ще получи папката с мандат за съставяне на кабинет от президента Радев, тъй като струва ми се, нямаме категоричен отговор, недвусмислен и гарантирано изпълним отговор от страна на ГЕРБ, че тяхната номинация няма да бъде Борисов. Тоест, наистина ли Габриел ще получи, госпожа Габриел ще получи мандата за съставяне на кабинет от президента? Аз мисля, че много ясно стана, така се направи заявката, че госпожа Габриел ще получи папката. Тоест нямате за... съмнение в това?
Сега, пак казвам, ние сме не коалиция, всеки дневна борба на живота и смърт в Народното събрание, нищо няма да ме изненада, Нищо докато няма не се, гарантирано. докато не се прегласува. Защото някой път се гласува, излиза едно нещо, иска се прегласуване и се оказва друго. Така че, докато не стане факт, нали, не мога да. Опита ми, краткия в политиката, ми показа, че човек трябва да внимава колко е категоричен, защото нещата се променят. Никога не казвай никога. Два много Но за кратки. сега всички индикации са в тази посока. Два много кратки въпроса ще ви задам. С благодарност за това, че отделихме повече време от предварително планираното. Знам, че в свободното си време имате и достатъчно други неща, включително и семейни. Имате ли вече яснота във вашата парламентарна група виждане по въпроса за бъдещото разпределение на силите във властта? Тъй като при сценарий ГЕРБ поемат мандата, всъщност вие ще влезете в ролята на, как се казва, по-малкия партньор. Не смятам, че това ще промени нещо. Ние си имаме начертани приоритети, те приоритети се следват, работи се в. Виждаме, че това са така колективни усилия. Дори опозицията с тяхните саботажи и постоянно блокиране на работа всъщност ни правят по-добри. Правят ни по, нали, тези трудности ни каляват. Така че не смятам, че ще се промени рязко нещо в Народното събрание при ротацията. Виждаме, че дори експертите, които сме назначили като министри, по някой път имат противоречиви действия. И те са абсолютно независими. Виждате, че няма министър, който да е изцяло така. Да се ръководи от някакъв тип политическа организация. По-скоро вярвам, че тези хора служат на народа, така че аз съм спокоен, че ще се запази балансът на силите. Виждате, че постоянно има много динамика в това. Ние затова и повдигнахме въпроса и направихме така нещата, че да се избират така големите решения в държавата с 160 гласа. Защото виждате, че когато са нужни 121 гласа, някой път Възраждане се присъединява към ГЕРБ и ДПС и тогава се създават алтернативни мнозинства, както беше при избора на зам.-председателя на Здравната каса. Това е тънкостта на демокрацията, когато нямаш достатъчно гласове и твърд мандат, за да управляваш без такива плаващи мнозинства. Разбирам го това нещо. И в една нормална, стерилна среда, нека го наречем, това е напълно в реда на нещата. Тази година е година на избори. Ясно е, че струва ми се гледате в различни посоки или по-скоро към различни политически семейства, заедно с партньорите ви от Демократична България. Доколко самите те гледат в една посока, също не съм 100% убеден, но да речем, че да, България казаха, че ще търсят себе си център дясно в тази част от политическия спектър. По-скоро аз виждам Продължаваме промяната, а и сме водили такъв разговор задочен по отношение на кратко пребиваващия на сайта на либералите в Европейския парламент текст, че Продължаваме промяната е член на тази организация, на тази фракция. Предстоящите евроизбори, въпросът ми, с който ви предлагам да завършим разговора, тече ли вече обсъждане в големия формат ПП и ДБ по отношение на европарламентарните избори, листи, начина по който ще бъдат съставени, как точно ще се реализират тези избори за вас конкретно в тази формация ППДБ, именно предвид различните политически семейства, към които може би биха принадлежали съставните части на тази коалиция. За Как сега гледате? този разговор с на ниво изпълнителен съвет и имаме заявката, че след сега, когато приключи ваканцията парламентарната, това ще се обсъди на Национален съвет. Европейските избори са много голямо предизвикателство, много интересно събитие. Смятам, че трябва много добре да бъдат информирани българските граждани за това, кои са българските, каква е потребността да участват активно, да гласуват на евроизборите, кои ще бъдат българските членове на Европейския парламент. Видяхме вече заявката на партия Възраждане, че тяхните лидери ще се кандидатират за
членове на Европейския парламент, което е много, нали, нас много ни забавлява вътрешно, така и Известният сред с нас. прякора си копейката, и той ли ще се кандидатира за Европейския Ами, парламент? много силни индикации за тая посока се виждат и много интересно как хора, които ясно са против Европейския съюз и против членство на България в Европейския съюз и които така ясно заявяват, нали, че това е, че цитирам, Европейския съюз е вреден за България, когато става въпрос за заплата от 40 000 евро, лева или... Не, нека сме прецизни, това е бюджета, в който се включва и Но... офис, транспортни, Да, сътрудници, нали... когато говорим за хиляди левове заплата, Да. изведнъж се казва, България може да не е, вредно е да бъде в Европа, но депутатите от партия България не могат Съгласен да са съм. евродепутати. Съгласен съм, въпросът ми беше насочен по-скоро към това дали продължаваме промяната в партньорство с Демократична България в рамките на коалицията ППДБ. Вече обмисляте евроизборите, листите, стратегията, посланията, противодействието ли на вашите на ниво Тази ръководство? отговорих просто явно Да. не е било достатъчно ясно. На ниво изпълнителен съвет и ръководство това се обсъжда. Пъкнено така се случват нещата в продължаване промяната. Да. Първо се изпълнителният съвет го обсъжда и така работи по този въпрос. Това е, те са, нали, оперативния орган, след което на Националния съвет на продължаване промяната. Това ще се случи веднага след празниците. Ние отдавна имаме човек, който е ангажиран изцяло с ролята на комуникация и така с политически взаимоотношения с големите европейски семейства. Всъщност активно водим. Вие знаете, получихме дори по време на последните избори, получихме много голяма подкрепа. Продължение промяната получи много голяма подкрепа от европейските лидери, от членове на големи политически семейства в Европа, дори от председателя на Европейската комисия. Имаше видео, което, ако не се лъжа, дали беше на последните или на предпоследните избори. Много активно работим за това България да... ние да се чувстваме наистина европейски граждани. На първо място сме българи, български граждани, но ние сме и граждани на Европа. И то ние сме най-старата държава в Европа и трябва да смятам, че е крайно време така с много голяма гордост и убеденост да участваме в европейската политика и защо не и да я водим. Да приключим тук разговора. Със сигурност една тема, аз умишлено избягах от нея, тъй като това щеше да, така да, едва ли не да ни принуди още един час да разговаряме. Темата с попълване на състава на регулаторите. Голяма част от тях са извън своя мандат. Шефа на как се казва, генералният директор на Българска национална телевизия също на практика втори мандат ще реализира без да е избран и назначен за това от Съвета за електронни медии. Самите членове на Съвета за електронни медии през разговор, включително и в контракоментар с председателя, твърдат, че закона за радиото и телевизията им вързва ръцете, не им дава възможност да си свършат работата добре по гарантиране на здравословна и нормална медийна среда в България. Тоест, това също е един регулатор. Там аз повдигам въпроса за дали не е необходимо нов закон за радиото и телевизията с нови стандарти и нови критерии за членове на Съвета за електронни медии и дори преучредяването му. Вече го минахме това веднъж от Национален съвет за радио и телевизия, стана СЕМ, т.е. политически това е нещо, през което сме преминали и няма съществени рискове. Това е една много обширна и дълга тема. Нека да оставим за следващ наш разговор. Със сигурност ще ви поканя, тъй като наистина е важно. Колко казахте, 30 регулатора с няколко десетки души състав трябва да бъдат обновени от този парламент. Ще ви поканя със сигурност по тази тема, но за да не ви оставя без последна дума, какво мислите по тези няколко основни акцента, които казах? Може би акцента за мен наистина е генерален директор на БНТ и неспособността на СЕМ да регулира обществените медии БНР и БНТ. Те са много. Да, смятам, че отдавна трябваше да бъде сменен господин Кошуков. И това не е... Аз нямам моето мнение базирано просто на коментарите и мненията на хората, които се възмущават от работата му, като и вас, нали, конкретно. Това ще е следващата голяма битка, за не, която не ние се... Не, аз съм казал, че съм възмутен. Казах, че извън мандата си, че трябва да бъде потвърдена неговата... Да, аз го усетих като възмущение. Да речем, че Но, е прозвучало критично, да, че е приел. В деня, в който, да ви кажа така, това беше... Това е много, следващата най-голяма тема след Конституцията. В деня, в който приехме Конституцията и когато се разпусна Народното събрание последния ден, не когато приехме промените в Конституцията, всъщност последния ден на Народното събрание, когато се събрахме в стаята, даже
за да обобщим работата за тая година, даже нямаше разговор да си кажем браво, направихме това, което, нали, нашата заявка беше, че променим конституцията и ние го променихме. Надявам се към по-добро, то времето ще покаже, но разговора беше за това, че трябва да намерим и да предложим и да най-добрите кандидати за регулаторите. И те да бъдат публични и всъщност да представим хора, с които Да. всички ще се гордеят да бъдат на тези позиции. Така че това е много голяма битка, тя тепърва предстои и тя ще е всъщност решаваща и за стабилността на кабинета. И Защото тук ако. въпросът за отиграването ще бъде при това квалифицирано мнозинство, което ще се търси, доколкото разбирам, ролята на ДПС и налагането на тяхната визия за кандидатите. Но нека да го оставим наистина за друг разговор това, тъй като това е съвсем отделна, самостоятелна, автономна тема. Предлагам ви да го оставим за друг разговор. Да, ще салюти, кратко обобщение, ще Да. салюти битки, те първо предстоят и всъщност те вече са започнали. Така че съвсем скоро ще бъдат тема на разговори Е, на вашето предаване. когато се разразят и Да. медийно, очаквайте покана, със сигурност ще ми бъде интересно да го обсъдим. Искам да Искам ви ли те? Да. пожелая успешна нова година, успех на предаването ви, благодаря ви, че продължавате да се борите да излеза за качествената журналистика. Аз ви Това е благодаря много за това, важно че да приехте също. поканата и това не е куртоазия. Вие сте един от действащите политици, които най-лесно приемат моята покана. Тук това вече го приемете и критично към Продължаваме промяната Демократична България. Изключителен проблем, айде не проблем, но изключително трудно стигам до ваши колеги за това да разговаряме в контракоментар. Пък ето, вижда се, че разговорът тече леко, спокойно, нормално, нали, без излишно напрежение. Благодаря ви. Благодаря ви за това и на вас успех в парламентарната, в новия сезон парламентарен. И до скоро. Искрен Митев, народен представител, Продължаваме промяната Демократична България по проблемите на сглобката, предротационните проблеми, да го кажем така, на сложния управленски механизъм в България и разбира се, казуса с пълноценното и в пълна степен членство на България в пространството Шенген. Благодаря ви много за това участие. Приятна вечер. Лека вечер и на вас. Това беше днешния епизод на Контракоментар с народния представител Искрен Митев. Надявам се, че отговорихме на голяма част от въпросите, които и вие бихте му задали, надявам се, и се постарах това да е така. Наистина темите са важни за това как ще протече ротацията на тази не коалиция. Господин Митев използваше този израз няколко пъти, а аз съвсем уважително към всички замесени в тази форма на управление го наричам сложния механизъм на изпълнителната власт. Надявам се, че епизода ви хареса. Ако това е така, сложете по един лайк, споделете видеото, пишете коментари. Изключително интересно ми е да следя вашите коментари, особено ако те са в рамките на здравия разум и добрия тон, доброто възпитание. Отговарям на някои от въпросите. Ако те са насочени към мои събеседници, се старая да ги намеря и тях за отговор, когато това е възможно, разбира се. И също така съм ви благодарен за подкрепата. В началото на епизода, може да върнете да видите тези от вас, които се присъединиха по-късно, изброих три основни причини, поради които вашата подкрепа е изключително важна за контракоментар, за да може той да съществува като качествен информационен продукт в българското информационно пространство. И разбира се, съм благодарен и на моите рекламодатели от културния център G8, а контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. G8 е център за независимо европейско художествено кино, намират се на улица Гластон номер 8 в София. А това тук е техният уебсайт и програмата на техния уебсайт, по-скоро програмата на културния център. g8cinema.com е уеб-адреса на сайта. Разгледайте го, изберете си някои от филмите, които ви харесват и аз съм сигурен, че няма да съжалявате за времето, което ще прекарате в уютните киносалони на G8. Намират се на улица Гластон номер 8 в София. Също така, контракоментар може да бъде гледан и в програмата на обществената телевизия ВНТ. За сега в региона на Югозападна България, София, Кърджали и други градове, а скоро и национално представена, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но контракоментар, естествената му среда ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници. Днес мой гост и ваш гост, разбира се, беше депутата Искрен Митев. Утрешния епизод на контракоментар ще видите и ще разберете, когато му дойде времето. Благодаря ви много за интереса и днес. Ако не сте се абонирали, се абонирайте, тъй като колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме и ще расте аудиторията на Контракоментар. Лека вечер и късмет!